Здравейте, добро хране! Представям ви рецепта за много лесна и вкусна майонеза, която ще приготвя от сурови тиквички, авокадо и лимон и 2 склитки чесън. Разбира се, може да добавите и други подправки. Как се прави майонезата? Добавяме тиквичката в блендера, изцеждаме лимоновия сок. Така. Тази рецепта сме представили като част от друга фоторецепта, но решихме да заснемеме, тъй като е много хубава, много добри отзиви получаваме от нея, да я заснемем и видео, за да видите как се прави. Така. Обелвам авокадото. В случая това е доста голямо, но ще го сложа и така. Би могло да поеме и малко повече тиквичка, но това вече е въпрос на ситуация. Така, ще видите, че като ползвам блендера, използвам буталото. А ако нямате бутало на блендера, тогава трябва да спирате от време на време и да побутвате с лъжица и пак да го пускате. Или да добавяте малко вода. Има начини човек, ако иска да се справи и без бутало. Така. Добавям авокадото. Лимоновия сок. И това е. След малко, когато торнадото в блендера се завърти, тези чудесни продукти ще станат на една чудесна майонеза, която може да използваме като добавка към салата, като разятка, като нещо, което да мажеме на филия хляб, да омесваме зеленчуци, примерно карфиол. И според това как ще използваме, може да добавим различни подправки. А сега да я направим. Готово. Майонезата е готова. Ето, доста гъста стана, виждате. Така. И сега, както се полага на всяка здравословна майонеза, следва да бъде дегустирана. Сега от мен препоръчвам и на вас, когато си я направите. Много добре. Отлична майонеза. Ако изключиме другите здравословни майонези, които съм ял, мога да кажа, по-хубаво това не съм ял. Но, както всяко нещо, много е приятно. Усеща се тиквичката, авокадото и чесъна и леко лимона киселее. Така че, това е рецептата. Надявам се да ви била интересна. Пожелавам ви да я приложите. Всичко най-добро, до нови срещи. Благодаря, че гледате Доброхрана.